Здравейте! Внимание чупливо е част от информационната кампания за предотвратяване на остеопорозата. И аз като готвач се старая да предлагам интересни, вкусни, практични рецепти, с които да можете да приемете максимално възможното количество калций и витамин D чрез храната. А сега ще ви покажа още едно пролетно ястие, което трябва да включите в менюто си, ако искате да имате здрави кости и да намалите риска от остеопороза. Мусака, но не с кайма, а с тиквички, с сирене и яйца. Една прекрасна зеленчукова гозба за всеки вкус и за всеки дом. Ето как става. Вземате тиквичка, измивате добре. След това режете или на колелца, или на филийки. Аз обичам красивите ястия, макар и да са по-бавни за приготвяне. Затова режа под ъгъл тиквичката. Така избирате 4-5 тиквички според големината, които режете по този начин и осолявате. Оставяте ги поне за 10 минути, за да се отседи една част от течността. За да не губим много време, вземаме яйца, за да приготвим плънката. Ето в тази купа слагам 3 яйца. Така, леко разбърквам, само да смеся жълтъка и белтъка и тогава слагам натрошено сирене и извари. И още нещо много важно, бадемите, всички специалисти ги препоръчват за хранене срещу остеопороза. Затова накрая ще поръси с бадемови ядки. Ето така, слагам сиренето сега. След това и изварата. Ето прекрасна извара, която ще ни даде много вкус. Почти като плънката за една баница. Но не е баница, а е мусака от тиквички. Тези посолени тиквички, които вече са отделили част от водата, трябва да ги подсуша и леко да ги запържа. Не подценявайте момента с подсушаването на тиквичката, защото много пръска при запържване, особено след като е осолена. Ако искате да избегнете пърженето, тогава можете да ги наредите в тавата, във фурната и на висока температура да ги запечете. Винаги целта е една – да махнем по-голямата част от водата, за да не се разводни мусаката. Така изпържените тиквички трябва да подредя в тавичка. Аз вече съм покрил дъното на тази четвъртита тавичка и тази прекрасна смес от сирене и извара, която приготвих, трябва да разпределя. А сега поръсвам с бадеми. Смлени бадемови ядки, 50-80 грама. Ето така. И обещания вече копър. Така покривам с изпържените тиквички и останалата част от продуктите. До тук се справих повече от добре. Аз съм поне доволен. А сега обаче има още няколко неща, които трябва да довършим. Заливка. Това е традицията за всяка една мусака. Още 2 яйца. Разбивам ги и наливам малко прясно мляко. Ако обичате кисело, с кисело. Обаче аз винаги наблягам на комбинацията сладко, солено, кисело във всяко едно ястие. Тиквичките са по-скоро кисел продукт, млякото е сладникаво. Това заедно с сиренето прави по-добър вкус. И така, съвсем малко слагам от прясното мляко и поливам. И като полея, добавям кашкавал, настърган кашкавал. Сол не слагам. Имаме в сиренето, тиквичките също поеха част от солта и кашкавала също е солен. Знаете, целта на заливката е да слепи елементите и после по-лесно да нарежем мусаката. Също така подсилваме и хранителната стойност. Това е ястието в добре затоплена фурна на температура от 180 градуса в средната част. Слагам и пека. Пека докато се зачерви. Трудно е да кажеш колко време отнема, защото ако тиквичките са с повече вода,
ще трябва по-дълго да се пекат. Ако са за по-малко, ще трябва да се намали времето. Но така или иначе, като се зачерви добре, е готова. И съвета ми е, преди да я нарежем, да изчакаме 10 минути, може и 15, да стегне кашкавала и сиренето, тогава се реже по-лесно и поднася. След 45 минути мусаката изглежда по този великолепен начин. А сега внимателно режа на парченца, за да може да я сервирам. Най-сладката част предстои. Опитването на тази здравословна гозба. Гореща и много ароматна. Ох, че е гореща. Ами се яде. Не случайно са го казали. От лакомия много повече хора са загинали, отколкото от меч. Трябва хубаво да се изчака да изстине, защото пари. Приготвяйки тези вкусни, пролетни и здравословни ястия, трябва да кажем, че освен правилното хранене и движението са изключително важни за превенция на остеопорозата. Посещавайте редовно профилактични прегледи. А ако сте на възраст над 50 години, консултирайте здравето на костите си с лекар-специалист. От мен довиждане и до нови срещи в канала Кухнята на Звезда в YouTube. Довиждане!